Уважаеми госпожи и господа, аз съм Цветанка Киризова, вие сте с предаването Сурат в Сурат. Темата на днешното предаване е политическия диалог, а гости в нашето предаване са двама на пръв поглед непримирими врагове. Господин Бустан и господин Доволен Лидеров. Предварително ви моля за цивилизован и добронамерен тон. Така, искам да ви попитам, възможен ли е политически диалог между непримирими врагове? Мараба, госпожа Киризова, мараба, Паша Лидер Ефенди. Така, нека само да направим едно малко уточнение, ако е възможно. Да, възможно е да има, как го казахте, цивилизован диалог, но ще помоля да се говори на чист български език. Иначе партия Атака винаги е била за цивилизованият диалог. Аз съм първият, който говорише за цивилизованост и за демокрация, така че на мен не ми ги говорите тия. Ние говориме също на български, цивилизован език, така че мисля, че това нелегитимна партия, която против Конституцията е в парламента, но нали, да не подкарваме тази тема. Защото в тази телевизийка отново ще излезе, че сме какви нецивилизовани. Нали? Аз съм Рехат госпожа Киризова и всичко му прощавам на господина, но трябва да се знае нещо, което е много важно. Много важно, че когато парите говорят, и Лидеров мълчи и гласува. Ето. Гласува. Ето, виждате. Това е много важно. Да, господин Местан дава диалогичен тон на разговора. И нашата партия никога не го е отричала. Така е. Че когато парите говорят и Лидеров гласува, нещата са други. Така. Коренно различни. Господин Лидеров, преди няколко дни вие дадохте своят решаващ глас за правителство на ДПС и БСП. С вашия решаващ глас. Така, как гласувате? Нека малко да уточним само. Моят глас е гласът на народа. Както даже ако вземем властта, в учебници ще напише глас волен, глас народен. Нали така? Скоро това ще стане и гласа на Европа, а съвсем скоро и гласа на целия свят. Разбира се, ако ме оставяте да управлявам и да изпълня планът Лидеров. Добре, но кажете как гласувахте? Ами как гласувах? Госпожо Киризова, как се гласува? Гласува се с карта. Ето с карта. Аз отидах и се регистрирах, направих една офшорка на Кайманските острови и с кредитен доверие, който ми даваха, гласувах с карта. С тази кредитна карта. Чакайте, нещо не разбирам. Как с кредитна карта? Парламента да не е банкомат? Моля ви се, това прилича на някакъв сценарий. Това с кредитната карта просто не биваше да го казвате. Ма не, то прилича на сценарий. Не, аз искам да кажа. Не, това не трябваше да го казвате. Това беше излишно. Просто казвате нещо, което не биваше да казвате. Разбирате ли? Това е друго. Това е съвсем Трупата на Атака не участва в сценария, ако мога да влеза в тона на вашите въпроси и на вашият разговор. Трупата на Атака ще участва само и единствено за изпълнение на план Лидеров, който ние сме си подготвили. 500 лева пенсия, 1000 лева заплата, вън на монополите, всичко да се национализира. Планът Лидеров, точно така, с масите напред. Паметник на Волен пред парламента. Да, добре, това го разбрах. И все пак, вие с кредитната карта създадохте тройната коалиция. Ама не, ето, и все пак, вие, кой ви плати сега за този въпрос? Аз искам да попитам Цветанке. Цветанов ли ви плати за този въпрос? Не, Цветанов ли ви плати за този въпрос? За кой въпрос? Не, ето за тройната коалиция. Нали казахте, вие въртите сучите, хайде към тройната коалиция. Хайде, Волен, аз работя като да изпълна плана Лидеров, вие хайде към тройната коалиция. Успокойте се, Ефенди. Вие сте абсолютно нелегитимен и ако аз имах още няколко гласове, щях да ви изхвърля от парламента, вие сте една купена телевизия и аз ще ви вкарам всичките в женския затвор. Доволен стана болен. Това е... Вие няма какво да ми кажете при условие, че пуснете му, той е добър човек. Не трябва така да се отнасяте към него. Вие искам да се жените на българския народ. Ма за какво, господин... За това, че казахте, че сме в тройна коалиция. Което е абсолютна лъжа. Ма вие сте в тройна коалиция, господин Лудеров. Това е някаква лудост. Лудост? Не, казах лудост. Дали сме луд, така ли? Не гласувате онзи ден. Моля ви, не съм ви наричала лудост. Казах се лудост. Излезе се българския народ. Вие не гласувате онзи ден. Като журналист от Атака ще откачвам. Поставяте на депутат. Аз ще отпусна вашето това. Вие Атака на три морета. Атака напред. Атака напред. Уважаеми зрители, оказа се, че в българската политика диалог между непримирими врагове все пак е възможен, макар и доста разгорещен, стига да имат достатъчно кредит на доверие между тях.
А аз съм Цветарка... Първо, искам само да върнете хапчетата, защото на мене никой си ми пили, има червило по хапчетата ми. Никой не мога. На мен ни... Чакайте малко, не ме целувайте. Ти капка ли си кваси? Капка ли си кваси, ще ме целуваш тук? Маша, ще ме кажа, че на мен никакви такова. Няма капче, което може да ми повлияе и да размети мозъка ми. Няма такива капчета.